Здравейте! Това е първата част на нашия урок, свързан с основните правила за произношение на френски език. Френският език съдържа 6 гласни: А, О, Ю, И, Y, Ъ. Обърнете специално внимание на последната гласна Ъ. Изписваме но произнасяме Ъ. Нека първо да разгледаме 5-те гласни: А, О, Ю, И, Y. Когато срещнем една от тези 5 гласни в една дума на френски език, спокойно и смело я изговаряме. Изговаряме това, което виждаме. Пиано. В думата пиано изговаряме всичко, което виждаме. Пиано. Поставяме защото думичката е в мъжки род, единствено число. Пиано. Едно пиано. Или une moto. Изговаряме всичко, което видим в думата мото. Мото означава мотор. Думата е в женски род. Поставяме une. Une moto. Да повторим отново. Un piano. Une moto. Да видим други два примера. Un lavabo означава мивка и по-специално мивка в банята. Un lavabo. Обърнете внимание как е изписана думата lavabo. Произнасяме всичко, което виждаме в нея. Ла-ва-бо. Un lavabo. Думата е от мъжки род. Un pyjama. Пижама. Тя също е от мъжки род. Un pyjama. Когато в една дума на френски видим Y, най-често го произнасяме И. Пижама. Пижама. Нека да видим още два примера, които са от мъжки род на френски. Un stylo означава химикалка. В думичката стило имаме Y, но го произнасяме като И. Стило. Un stylo. Un frigo означава хладилник. Un frigo. Сега да видим два примера с думи от женски род. Когато думата е от женски род, пред нея поставяме une. Une pizza. Изговаряме А накрая, тъй като думата завършва на гласна. Une pizza. Une vidéo. Une vidéo. До тук видяхме думи, които завършват на една от 5-те гласни А, О, Ю, И, Y. Какво обаче се получава, когато имаме гласната Ъ в края на една дума? Когато една дума на френски език завършва на гласната Ъ, тя не се произнася. Пишете я, виждате я, но не я произнасяте. Да видим 3 примера с думи от женски род. Une robe означава рокля. Обърнете внимание какво произнасяме в думата robe. Robe. Думата се изписва с Ъ, но не го произнасяме. На френски това се нарича нямо Ъ. Пишем го, виждаме го, но не го произнасяме. Une robe. Une
jupe означава пола. Une jupe. Une pomme. Ябълка. Une pomme. И в трите думи виждаме нямо «е» в края, което не се произнася. Une robe. Une jupe. Une pomme. Нека да видим още три думи, които завършват на нямо «е». Une tomate означава домат. Думата е от женски род на френски. Une tomate. «Е» в края на думата не се произнася. Une tartine. Филийка. Une tartine. Une salade. Салата. Une salade. И трите думи завършват на «е». То не се произнася. Une tomate. Une tartine. Une salade. Когато върху гласната «е» има ударение, в този случай обаче го произнасяме «е». Независимо къде се намира в думата. Може да е в началото, в средата или в края. Когато върху «е» имаме ударение, го изговаряме «е». Обърнете внимание на тези три думички. Un bébé. Изговаряме отворено «е». Б. Защото има ударение. Бебе. Une télé означава телевизор. Une télé. Un thé. Чай. Un thé. Във всички случаи, в които имаме ударение, изговаряме «е». Un bébé. Une télé. Un thé. Във френският език има три вида ударения. Независимо кое от ударенията е поставено върху буквичката «е», тя се изговаря отворено «е». Обърнете внимание как са изписани тези три думи. Un vélo. Вело е изписано с така нареченото остро ударение. То винаги е в тази посока. Un vélo. Изговаряме отворено «е». Вело означава колело. Un été означава лято. В думата имаме в началото и в края остро ударение. Изговаряме «е». Ете. Ете. Une fée означава фея. Une fée. Un vélo. Un été. Une fée. Три думи, които са изписани с остро ударение. Изговаряме отворено «е». Вело. Ете. Фе. Друг вид ударение на френски е така нареченото тежко ударение. Посоката му е обратна на острото ударение. Изговаряме отново отворено и хубаво «е». Une mère означава майка. Изговаряме отворено «е». Mère. Обърнете внимание как е изписана думата mère. Накрая имаме нямо «е». Понеже върху него нямаме ударение, няма да го произнесем. Mère. Майка. Un père. Баща. Изговаряме отворено «е». Père. А нямо «е» в края на думата не го изговаряме. Une mère. Un père. Две думи с тежко ударение. Mère. Père.
Третият вид ударение на френски е сложното, което е комбинация от остро и тежко в едно. Ударението прилича малко на къщичка или на покривче, което поставяме върху буквата Е и я изговаряме отворено Е. Une tête означава глава. Изговаряме отворено Е. Тет, защото имаме ударение. Une fête означава празник. Изговаряме отворено Е. Une fête. И двете думи завършват на нямо Е. То не се изговаря. Une tête, une fête. На френски език можем да изговорим отворено Е не само когато имаме ударение върху него. Има едно правило за произношение, което твърди, че когато след буквичката Е имаме две съгласни, независимо какви са, изговаряме отворено Е. Un verre означава чаша, стъклена чаша, за вода, за вино, за бира. Un verre изговаряме отворено Е, тъй като след буквата имаме две съгласни. Un verre. В този случай не е необходимо да поставим ударение. Изговаряме го отворено. Un verre. Une poubelle означава кофа за боклук. Изговаряме хубаво и отворено Е, защото след това имаме две съгласни една до друга. Une poubelle. Un verre, une poubelle. Изговаряме отворено Е, когато имаме две съгласни една след друга. Нека сега да обърнем внимание на така наречените фонетични словосъчетания. Какво е това? На френски език може да имате две или три букви една до друга, които да правят един звук. Това се нарича фонетично словосъчетание. Съчетаваме няколко букви, но казваме един звук. Когато имате О, Ю заедно, изговаряме звукът У. О, Ю се изговаря У. Une soupe. Une soupe. Изговаряме хубаво У. Суп. Нямо Е в края на думата не се произнася. Une soupe. О, Ю прави звукът У. Un chou означава зеле. Un chou. Хубаво У в края на думата. Шу. Une soupe. Un chou. О, Ю се изговаря У. Une poule означава кокошка. Изговаряме У. Poule. Une poule. Une moule означава мида. Moule. И двете думи завършват на Е. Не го изговаряме. Произнасяме хубаво У. Пул, мул. Пул, мул. Друго фонетично словосъчетание на френски е когато имаме О и заедно. Двете буквички ги произнасяме ла. Ла. Например, une voiture означава кола, автомобил. Une voiture. Изговаряме ла. Voiture. Voiture. Une poire. Круша. Une poire. Изговаряме ла.
Une étoile означава звезда. Une étoile. О-и изговаряме ла. Voiture, poire, étoile. Voiture, poire, étoile. Ла. Комбинацията на Ж и Н заедно се изговаря н. Н. Une montagne означава планина. Une montagne. Изговаряме хубаво н в края на думата. Montagne. Une campagne означава село, провинция. Une campagne. Н. Montagne. Campagne. ЖН прави звукът н. Когато имаме С и Аш заедно, изговаряме звукът Ш. Une chambre означава спалня. Une chambre. Изговаряме Ш. Chambre. Un chou. Зеле. Chou. Chou. Une vache. Крава. Une vache. Нямо «ъ» в края на думата няма да произнесем. Vache. Une vache. CH прави звукът Ш. Друго правило на френски за произношение е свързано с съгласната S. Когато S се намира между две гласни, изговаряме Z. Une cuisine означава кухня. Вижте мястото на буквичката S. Намира се между две гласни. Ще изговорим Z. Une cuisine. Кухня. Нямо «ъ» в края на думата няма да се произнесе. Cuisine. Изговаряте хубаво «з». Cuisine. Une valise означава куфар. Изговаряме «з», тъй като S се намира между две гласни. Une valise. Une valise. Когато в една дума не искаме да произнесем «з», а искаме да произнесем «с», удвояваме «с». Двойно «с» ще го видите винаги между две гласни. Например, une assiette означава чиния. Изговаряме «с», тъй като имаме двойно «с» между две гласни. Une assiette. Une brosse означава четка. Може да е четка за зъби, четка за коса, четка за обувки. Une brosse. Друго фонетично словосъчетание на френски е когато имаме и двойно L. Заедно изговаряме удължено и. Une fille означава момиче, може да означава и дъщеря, зависи от контекста, в който го използваме. Une fille изговаряме удължено и. Une famille семейство. Une famille. И двойно L изговаряме и. Une fille. Une famille. Последната част от нашия урок е свързана с PH. Когато видим в една дума PH, изговаряме F. Une photo означава снимка. Пишем PH, но изговаряме звукът F. Фото.
une photo. Un téléphone. Un téléphone. PH изговаряме F. Това е всичко от първата част на урока за произношение и правила за четене на френски език. Благодаря за отделеното внимание.